Върженик сте на футболен клуб Янтра Габрово и с каква любов гледате на този любим от всички спорт. Заповядайте на терена при тях, господин Драганов. Стига. Него. Хайде му! С чисти и заредени с любов сърца, вашият клас иска да ви благодари за това, че през всички години сте били до тях. Че сте ги подкрепили, подавали сте им ръка в юга и сте ги обичали като ваши деца. И въпреки, че през годините сте били заливани от курс въпроси, те имат още един последен въпрос към вас, господин Драганов. Чуйте ги. Купиши? Ще дойдете ли с нас на бала? Няма. Да.